Здравейте, аз съм Радо. Нека да видим сега за прогнозите за довечера. Първо да видим как се представя т.е. спрямо кешаута. Значи ето го от YouTube вчера. Остава ни един матч, нали, Уругвай, Колумбия. Мислих, че Колумбия или равени за картоните, те си излезнаха. Просто в Южна Америка и Копа Америка те са доста темпераментни. Картоните няма как да излезнат. Със сигурност срещу Аржентина пак ще има картони. Ще го мислиме този матч и там си мисля пак по същия начин на Колумбия или равен. Но нека да дойде времето до тогава. Другия Левадия Талин за двойния шанс. Аз ви казах, че го мисля този матч за твърда двойка, но ще го играя двоен шанс и за това. Лайкнир, Рейкявик по същия начин, просто Лайкнир са абонати на Рейкявик в последно време и точно затова го застраховах, въпреки че тук си го мислех, нали, че е двойка. Той има 9 минути до края, за сега се движи както трябва, Елсборг да бие, също Ботев говорихме вчера, че мислих, че ще бият, но не го пуснах, защото е тежък матч Марибор и Руженберг, нали. Но ето ги, за да не си мислите, че не ги пускам, а само си ги говоря. Ето го и фиша, но за жалост Руженберг, нали, победиха, Левадия Талин победиха, нали, там са без вече двойния шанс, Ботев твърда единица също си излезна, Фионир има още 8 минути, както видяхме, нали, на другия фиша с двоен шанс, затова е по сейфти, тук си е на знак само, но ето ги тези олигофрените от Шериф, в смисъл тук ми прецакаха около 300 кинта фиш. Смисъл да вземем, те не че са прецакали, защото ако излезне този матч, те ще върнат като фрибет 4, ама келфайда. Като гледайте какви хубави коефициенти и матчове ни бяха ясни и си ги фанахме, обаче тия олигофрени от Шериф, просто нямам думи. Такъв гол пуснаха накрая в 88-та минута, направо мет ми капеше на душата. Да беше последен матч, айде мамицата му, както и да е. Аз нямаше и да го кешаутна, да е смисъл такъв, че то 80-та минута при 0-0, какво да го кешаутва, ще да чакам и пак ще да го изгърма, така че айде. Така е било писано, сега нека Фионир да бие, поне ми върнат залога, че то фиш не заслужава да изгори, поне да си върна фрибета. То не, че е големия фрибет 4 лева, ама сета. В смисъл просто по-леникъв хубав фиш и е било майката. Както и да е. За утре, какво пуснахме? Пуснахме и тия. Атлетико Минейро срещу Сао Пауло. Значи тук рискуваме Атлетико Минейро да бие Сао Пауло. Като цяло, това си е дерби и си е троен матч. Мисля, те и трите са такива завързани мачовете и са си доста тройни, но си мисля, че тук Атлетико Минейро ще си бие. Това е малко като изненадка, между другото, в интерес. Наистина лека такава изненада, защото повечето очаквания са, нали, клонят към Сао Пауло да си вземе матча, защото Сао Пауло са и в много добра форма, между другото. Мисля, те са в 4 поредни победи, ако трябва да бъдем честни, те като гости си бият, но си мисля, че тук ще им спре победната серия и Атлетико ще бие. Те Атлетико последния път паднаха на 0. Мисля го и за голове, ама викам, аре няма. Е така, смисъл със знак, пък каквото стане. Следващия е Витория срещу Ботафого. Тук за мен е много троен матч, даже ако трябва да бъда честен, леко мисля, че Витория ще бие Ботафого, обаче не мога да игра срещу Ботафого предвид формата и как се представят в момента. В смисъл Ботафого си гази наред и тук даже може да се търсят и голове. И точно за това застраховаме, защото ако пък нали, Витория бие или направи равен, което доста вероятно е да излезне равен този матч в интерес на истината, доста е вероятно да излезе равен, си мисля, че няма да е 0-0, ще си е 1-1. Поне така се надявам и затова ги сложих над 1,5 за всеки случай. Равен или Ботафого и над 1,5. Реално ако Ботафого си бие 2-0, 2-1, 1-1, нещо е такова, да мога да се хване. В смисъл такъв дава 2,10 и реших да го пробвам по този начин. Иначе матчът си е доста тегъв. Реално, ако трябваше да го играя със знак, аз би го треснал единичка тук. Едно, че коефициент е висок, другото, което е, си търса изненадката, както с Минейро срещу Сао Пауло. И те с такива не са тежки изненади, нали, като на Палмейрас да търсиме, защото на Палмейрас мислих да търса Хикс в интерес на истината. Те домакинското 1.37, Хикс е 4.5 или 4.6 беше. Ама викам, аре, няма ви занимавам тук с Хиксове по 4 и нещо, защото ако не излезе на Палмейрас си ги дрънде с 3-0, ще кажете след това това гледа какво прави.
Нали, то няма сигурно, ама все пак. И последния матч, който треснах Сиркума срещу Фуминензе. Каква е идеята тук? Фуминензе са... Аз го играх двата да вкарат, между другото. Защо двата да вкарат? Защото в Фуминензе са 9 мача без победа. В смисъл, това ме притеснява. Те са на дъното и трябва да бият. И даже според мен тук, пак ако трябва да се играе, коефициентчето е доста добро, смисъл към 4 коефициенция за Фуминензе. Бих си го играл смело за Фуминензе двойката, тъй като им е вече крайно време да бият. Смисъл с Крисума, те не са много неудобен противник. Смисъл такъв, че Фуминензе си ги пердаши от време на време и то доста често. Така че тук двойката има доста голям резон. Реално ще го игра единица на Минейро, на Витория единица и на Фуминензе двойка. Смисъл такъв, леки такива изненади. Като последната си е изненада на Фуминензе. Смисъл такъв не е лекичка, ама другите двечките са леки, нали, за Витория и за Атлетико. Обаче не го игра така. Атлетико си го пуснах като такова. Другото, нали, вместо изненадката си игра двоен знак обратно такова, защото твърде вероятно е равенството на Ботафого. Си играх Ботафого или равен с 1,5 и тия двата, ако се фанат, тия ще трябва да си вкарат по един гол. Те в Фуминензе така или иначе трябва да вкарат гол, че не са вкарали. Миналия Крисума като домакин си бележи, нали, дори и да си ги бие, тук ми е сета, дали ще направят хикс, кой ще бие, важното е да си разменят по едно голче и така. Чукнахме една петичка за 60, пък каквото стане са. Нема се занимаваме с много лекичко, така по-добре е да капа, отколкото, нали. Нека да видим какво продължава. Има 4 минути до края, даже трички, тия продължават да водят пичовете. Пичове, аз мисля, че тук ще ми го даде. То ми спря кия шаута. Ама, освен тия лайкнир, ако не шибнат 2 гола в продълженията, нещо, което ми се е случвало доста често в интерес на истината, нека да не се заблуждаваме, така че то си е такъв коварен мач вчера от YouTube, ама нека да излезне. Да, в смисъл такъв, нека да излезне, защото няма да излезе. Добре, пичоваре. Чао, стискаме си палци, кой играл, кой печелил, кой не е, да е. Бай-бай, всичко хубаво.